Арангел. Всеки своя път намира, всеки свой кумир избира, следва го с една мечта. Всеки търси, всеки иска, да го чуе и вик за близост, да открие мост към любовта. Спасят и хора разни, всеки ден не са празни. Баба, що пък е втори човек? Но човекът не се сложен и да стоя. В самия край на дом живее. Човек се ражда с вик за Христос и тъй ще е до край. За любовта той хвата влиза, за да открие рай. Човек се ражда с вик за Христос и тъй ще е до край. За любовта той хвата влиза, за да открие. Всеки своя път открива и пърта с длан се свива, радостен и светъл миг. Този наш живот чудесен, има обич, има песен, но все пак човек се ражда си. Пъстъзя и хора разни, всеки ден не става празни. Става, щом до тек стори човек. Но човекът не се сложен и възторжен и тревожен. В самия край на този век. Човек се ражда с вик за Христос и тъй ще е до край. За любовта той пада криза, за да открие рай. Човек се ражда с вик за Христос и тъй ще е до край. За любовта той пада криза, за да открие рай. Човек се ражда с вик за Христос и тъй ще е до край. За любовта той пада близа, за да открие рай. Човек се ражда с вик за Христос и тъй ще е до край. За любовта той пада близа, за да открие рай. Този месец са 40 дни от смъртта на Зорница Попова. Нашата религия казва, че душата до 40-тия ден е между нас. Тази вечер тя беше тук. Тя имаше име на звезда. Сега, когато излезете навън, погледнете в небето. Вижте звездите. Може би ще откриете там някъде, между най-светлите, нашата Зорница. Зорничка. Но ако ви не виждате с очите си, то тогава обърнете зрението към сърцето си и обязателно ще откриете. Благодаря ви, приятели, че тази вечер бяхме заедно. Благодаря ви и от името на Зорница! Човек се ражда с вик за Христос и тъй ще е до край. За любовта той пада криза, за любовта.
за да убие рай. Човек трябва да си за близост и да ще до край. За любовта той пада влиза, за да убие рай. Човек трябва да си за близост и да ще до край. За любовта той пада влиза, за да убие рай. Ти ще е.